И здравейте, YouTube, аз съм Мистер Snipex. До мен е Raptor 10 000, играем в Добрич Крафт. Опа, извинявай. Да, играем Skyblock. Реших да заснима едно епизодче, не съм снимал отдавна. Да, събера кабелстон. Така. Къде е дървото? В теб ли? Я ми фърли. Казах ти, оставяй ги в честа. Оставяй. Ще видим. Така. Дай кабелстона, който събра. Така ще почваме да ограждаме. Да, това е новият ми скин. What the fuck, снимах без искам. What the fuck. Това е новият ми скин. Да, ще спра чата, защото просто няма кефи. Да знаеш, спрях чата. Че е малко тъпо. Не, пускам си го. Аз сега какво да правя? Я го шупи този кабелстон. Шупи го. Имаш ли още слабове? Слабове. Ти къде го сложи там, бе? За какво не го сложиш и текат на водата? Дай кабелстона. Дедо събра. Какво направя? Трябва граждан? В смисъл? В честа има дата. Така. Ще ограждаме да ни падаме, нали? В смисъл? Дай кирката, дай. Омага. Те глупаци, Батлов, ще ги фудна, защото ма дразнят. What the fuck? Кирката забъгна. Щеш да падне кабелстона, щеш да падне. Аз събирам сега. Бягай, бе, брат! What the fuck, това се бъгна. Ти като някаква касичка, брат. Аре, отивай да правиш, аз после ще го дам. Да ти го дам ли, да ти го дам ли. Ей, Фики, готвиш ли добре? Ей, снимай ми клип. Има и малки деца. Да, бе. Уф. Умри, бе. О, фак.
Съжалявам, ако чуете някакви гласове. Ще падна, усещам. Към. Мале, хубаво, че имаме втори лед. Че направих една глупост. Без да искам, човек, спрях тук водата. Чакай малко. Колкото толкова. Кой искаш? Сори, човек. Ферма искаш да кажеш. Не е едно също. Също да го запълня, ли? Тук, то пак трябва да чупиш, човек. Аре, запълвам го, въобще не ми се занимава. Шшт. Абе, спри се, бе. Това защо не ще да расте, гадината му мръсна. Ей, тук до водата го слагам. Кото расте. Нищо. Много умно, раптора. Като чупиш дървото и нали ще падне в лавата. Много умно. Дай кабелстона. Браво се доста. Така. Събери някъде към стак, ще ни трябва. Какво да направя? Нищо не съм. В смисъл да... какво искаш? Поне правиш нещо. Така, аз какво да направя? Да. Мерси, ще му обсети. Да знаете, продаваме в геймплей пари. В смисъл, продаваме 10 000, за 10 000 струва 1,20. 2,40 продаваме $20,000.
а за 4,80 40 000 долара. Това е нещо като оферта, просто имаме към 500 000 нещо такова и няма какво да правим и какво да ги правим за това. Да си отворим. А ние нямаме реално IP, така че пък ако някой има реал IP и е на възраст 12 години, компа му е 3 или 4 години, 3 или 4 гигабайта RAM памет, да пише на Skype fen.plamen. Да пише и много говорим за фри. Безплатен сервер, ние да му плащаме. Да, дай Cobblestone. Да, като приключа вече, като градя малко, колкото Cobblestone ми даде Раптор. Ма това няма да порасне. Раптор, това няма да порасне. Дай кирката. Дай кирката. Така, дай Cobblestone, тъй. Оха, събрал си доста. Двадесет и 8. Фъй! Шка съм тъп, брат. Ако ще ги направя. Глупост. Така да почвам. Не знам, май сега да свършиш Cobblestone и приключвам. Това ще е първи епизод. Да. Имаме ли? Къде бе, брат? Къде го видя? Ами, всъщност това беше от мен, мистер Снипекс и от Раптор 10 000. Кажи чао. И чао от мен, абонирайте, харесайте клипа и ще продължим втория епизод и довиждане.